Не, ще сложа ти брат си ми твоята викал папка в клевото и анархия. Да. $15-12 за BC Games. Знам. Тя карта знаеш как да играеш като сити бота, нямаш бутаме. Бате, ако си разигра пак на дълма, ама трябва да слова стария мерник, дето цъкам скрол и става чудеса. Азтека стърфат. Кристиане. Ей, какво ми стана с мапа, бе? Ще да цунат дезърда. Аре, аз ще ги оправя. Имам спаун тук. Горе на сградата ли сте, бе? Педали.